За Деня на народните будители библиотеката в Силистра получи разрешение за ново книгохранилище за наличните над 240 000 тона книги. Ние мислим в перспектива, защото това е нещо, което утре ще създаде проблем. Преди да стане проблем, ние вече да сме го предвидили това разширение. С грижа и за книгите, и за достъпа до тях от читателите е осигурена и архитектурна среда. Имаме японски робот, с който дори хората в инвалидна количка могат да влязат в библиотеката, могат да посетят отделите дори на втория етаж. В днешно време читателските нужди са вече по-различни, споделят библиотекарите. Книжното тяло е заменено с интернет. Това до някъде улеснява работата им, но и увеличава обема им. Сега ние преглеждаме не 1000, 2000 или 3000 заглавия, които излизат на книжния пазар на български език, ние преглеждаме 1, 2 или 3 милиона интернет-източника. Модерна услуга е и новият информационен портал за здравни и транспортни услуги в региона. А днешната политика е дигитализация, а днешната политика е виртуалност, достъпност 24 часа от всяка точка на планетата. В библиотеката в Силистра мечтаят да дойде ден, когато техните читатели ще могат 24 часа в денонощието да заемат и връщат книги, така както е по света.